Въобще не милай. Да, ти сигурно си възмутена, защото това е проблем. Малечка, малечка. Малечка, гледай каква тумба има. Хайде бе, не са ли изпика вече? Още ли пикаш? Хайде. Голямо пикане, идвай. Хайде. Кой не го качи това клипче да го покаже на Барбара? Не качи го. Сама ни Мексикото ще го види. Мексикото я иска. Малечка? Да. Сериозно? Да. Това е мексиканката. Няма да види кой се остава. Ето тук един, дето лежи и пише.